Бог Господ ти явися нам, благословен гради во имя Господне. Мост на вярата. Мост на вярата с Александра Карамихалева и Дарина Григорова. Здравейте! Вие слушате подкаста на Радио България «Мост на вярата». Първата по рода си поредица, посветена на българските православни църковни общини в чужбина, живата връзка на сънародниците ни зад граница с България. Подкастът се осъществява в сътрудничество между Българското национално радио Радио България и Българската западно- и средноевропейска епархия и официалният печатен орган на Българската православна църква Църковен вестник. С вас са Дарина Григорова и Александра Карамихалева, автори и водещи на подкаста. В днешния епизод ще ви заведем в Германия, където ще ви срещнем с нашите съотечественици от Българската православна църковна община в Манхайм. Гостувахме на Българската православна църковна община Света Петка Търновска на техния празник, който те ежегодно честват с особена тържественост в близка до Петков ден неделя. Огромната католическа базилика Свети Йосиф на Беленштрасе 67, в която те извършват своите богослужения, бе почти изцяло изпълнена с българи, както се оказа не само от Манхайм, но и от целия регион. А в светата литургия, която в този ден оглави техният митрополит, западно- и средноевропейски митрополит Антоний, взеха участие и българските свещеници от Франкфурт на Майн, отецът за Антверпен, Хасел и Люксембург, свещениците от Страсбург и от Штутгарт, както и 10 души и подякони от самата община в Манхайм. Тази съпричастност в радостта на една или друга църковна община зад граница, тази сплотеност на духовенството и на българите от епархията е наистина забележителна. Както и в другите български православни църковни общини зад граница, така и в Манхайм, определени части от литургията като апостолското четиво, евангелското четиво, символът на вярата и молитвата Отче наш, освен на български, прозвуча и на немски език, за всички, за които български език не е майчин. Сред тях са православни християни от други поместни църкви, както и немци, приели православната вяра, а такива и тук не липсват. Някои достигнали до православието посредством смесени бракове, а други по пътя на лични духовни търсения. Песнопението, което ще чуете сега, също прозвуча на двата езика.
След богослужението всички бяха поканени на тържествена обща трапеза в непосредствена близост до храма, в специално подредена за случая зала, където сънародниците ни обикновено се събират по различни поводи. Църковното настоятелство се беше погрижило да осигури обяд за всички, както и за празничната музикално-поетична програма с изпълнение на пиано, цигулка, вокал, имаше и поетичен рецитал. Там, в непосредствена, непринудена обстановка продължи общуването между нашите сънародници. Някои от тях живеят в Германия отскоро, а други от 10, 20, 30 и повече години. Там мнозина са създали семейства, родили децата си, а други дори са родени там, но категорично считащи себе си за българи. Може би дори и по-осъзнати от нас. Атмосферата в църковната общност в Манхайм, отношенията между нашите сънародници и гостоприемството им към нас сгреха сърцата ни в дъждовните и мрачни есенни дни. Прекрасни хора, прекрасни българи, всеки със своята лична житейска история, със своите лични житейски изпитания и победи, с успехите си, постиженията си, тъгата и надеждите, които само друг с неговите корени, светоусещане и вяра може истински да разбере. Събрани от църквата, събрани в църквата, за да имат за опора отеческата си православна вяра, а и един на друг да са си опора. Сред тези българи е и доайенът на българската църковна общност в Манхайм, известният музикант професор Добрин Панайотов, един от основателите на православната ни община там и председател на църковното настоятелство. Интересен е неговият поглед за вярата и преобразяването на българите в чужбина. Преди 16 години основахме тази църква, Света Петка Търновска. Преди това участвах в основаването на други църкви, Франкфурт, Хамбург, Майнц, така че отдаден съм на духовното дело и като родолюбец се радвам много, че негово преосвещенство митрополит Антоний, той идва винаги на нашия празник, който е Света Петка Търновска. Как избрахте за патрон Света Петка? Когато основавахме църквата Света Петка Търновска, имахме учредително събрание. Комитет първо, което решихме. И разбира се, най-важното беше как ще бъде наречена. Аз предложих да бъде патрон Света Петка Търновска. Първо е на 14 октомври нейният празник, когато се събират и студенти, и хора от отпуски, от работа и един хубав като дата, удобен празник за честване на храмовия празник. Това беше на отпочинок. Второ, познавам житието много добре на Света Петка. Била много богата раздала, също и после била и в Синай, после в Константинопол и така нататък, в Румъния. Но винаги чудеса се вършат и на гроба и много е помагала. Всеки като питаш българите, да, аз вярвам, бягвам, ама не ходят. Вярата трябва да те облагороди, а той става с възпитание. Българите малко ходят на църква. Аз спомням, 10 години ходя на църква, 10 годишен. И съм пял в църковния хор в Шумен, майка ми беше солистка. Затова не сме религиозни с брат ми, така не е възпитала. Тъй, че много добре познавам историята на нашата църква българската от дете, от 70 години близо. И аз наблюдавам в Германия църквата, по-много сега идват повече хора. Българите в чужбина, аз обикалям целия свят, обичам да пътувам. И се срещам предимно с българи, обичам да контактувам, да изследвам мое лично изследване, как живеят. Почти всички са много добре, материално, духовно, по друг начин, просто променяме се. А той трябва да стане и в България. Църквата е една от тях и върви така в тази роля, да вярват в доброто, да обичат, да прощават. Много важно, да бъдат смирени. Аз много ценя българите, освен че сме талантливи, нали, в изкуството, в спорта, ето имаме световно ниво спортисти, това е гордост за малка България, процентно. Къде е Германия, къде сме, ние сме в някакво отношение, да е много по-добре. Имаме 20 концерт майстора в момента в света българи, инструменталисти и певци във всекъде. Това е нещо уникално. Всичко става с конкурса, не става по интервюта. Тоест ние можем. Аз съм от Шумен, там е основана България, там е покръстена България. 2 пъти в Симеоново време, половина Европа, както се казва, е била българска.
До Крим, до Украина, до огромни прощения. Тоест ние можем, но трябва водач. Винаги трябва лидер във всяко едно отношение. Сега ние сме християни, Христос е бил нашия лидер, ето, следваме неговите указания и вървим добре напред. Молим се. Много ми харесва нашия патриарх. Той въведе вече вероучение в училищата, но за първи път. Знаете ли колко години се борим ние за това? Говорим всичко за България. Защо тук няма такава престъпност всичко? Защото има вероучение, страх от Бога. Учат малките деца. Това са задължително ценни са. Не кради, не лъжи, не убива. Какво лошо има в това? И така, че най-после и се надяваме това поколение, което ще дойде вече да бъде по-активно, по-морално, което само вероучението го прави. Вярата в Бога. Който вярва в някаква висша сила, която го контролира и която му казва, не дей да лъжиш, не дей да такова, работи, бъди честен и най-важното – любов. Българите са страшно интересен народ, много гостоприемен, умен, сърдечен, талантлив, но трябва водене, трябва човек да се информира и да работи над духа си. Това духовно усъвършенстване. В край на краищата всеки човек трябва и индивидуално да го прави. Аз, например, се занимавам с много други. Философски, чета, много слушам и ходя на различни събирания, където се извисявам духовно. Интересуваме. Сине, Сине Божий, воскреси из мертвых, поющия Ти, аллилуйя. Спасени, Сине Божий, воскреси из мертвых, поющия Ти, аллилуйя. Спасени, Сине Божий, воскреси из мертвых, поющия Ти, аллилуйя. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Амин. Единородни Сине, изгоре Божий безсмертен си, и изволи спасения нашего ради. Отводитеся от святия Богородици и присно Тебе моли. Непреложного человечевица, распися же Христе Боже, смертью смерть поправи. Велизи златия Троицы, прославляем и Отцу и Святому Духу, спаси нас. Българската православна църковна община Света Петка Търновска в град Манхайм е създадена за да обгрижва духовно православните българи от района Рейн-Некар. Основана е на 12 декември 2009 година. От самото начало маестро Добрин Панайотов създава църковен хор, в репертуара на който влизат както църковни песнопения, така и произведения на български и световно известни композитори. Хорът участва в честванията на българските празници и изнася много благотворителни концерти. Песнопенията, които звучат в епизода, са в изпълнение на хора при храма под диригентството на маестро Добрин Панайотов. Записани са от екипа на Мост на вярата по време на празничната света литургия там. Тук е мястото да представим самия професор Добрин Панайотов. Както чухме от него, той е роден в Шумен, живее от 40 години в Германия, където създава няколко музикални училища, школи и хорови състави. Талантливият музикант, който умее да свири на 16 инструмента, усъвършенства таланта си в консерваториите в София и Лайпциг. Почитен гражданин е на град Шумен и професор на Шуменския университет. Лауреат е на международни конкурси и става концертмайстор и диригент в театъра Лайпциг на 26 години.
Като диригент и солист гостува на много германски оркестри. През 1978 година, след конкурс, става диригент на Оркестъра за народна музика на Българското национално радио, а после и главен диригент на Ансамбъла за народни песни на Българското национално радио. Работи и с хора, в който пеят Янка Рубкина, Кремена Станчева, Калинка Сгурова, Калинка Вълчева и така се сформира съставът Мистерията на българските гласове, който печели през 1989 година наградата Грами за най-добър хор. Когато през 1990 година професор Панайотов се установява в Германия, продължава да работи с хорове и усилено популяризира българския фолклор. Открива музикалните училища и подпомага талантливи български деца, които учат музика в Германия. Преди 16 години се събрахме българи, които сме религиозни. Аз поне съм добър организатор, може да се рече. И основахме тогава, заедно с студентите, Българското културно студентско дружество Бай Ганьо. Те си го измислиха точно, още съществува, сменят се за студентите, които учат в Манхайм. Манхайм имаме най-добрият университет, икономически, в Германия. Така че имаме 5-600 души студенти тук българи. И тогава си сега. И след това, които ходихме в гръцката църква, в руската църква, в Франкфурт ходих аз, където и вече имаше други православни църкви, но не български. И се събрахме, то фактически аз ги организирах с тези 3 дружества. Другото беше едно българо-германско културно дружество. По негова линия дойдох даже 90-та година така в Германия. И събрахме се и очудихме в гръцката църква, тук в Манхайм, Българска православна църковна община, Света Петка Търновска. Дойде тогавашният епископ Тихон на мястото на дядо Симеон, беше тогава митрополит, но той му беше викари. Дойде тук и ни благослови и почнахме да служим в гръцката църква. И отначало много, защото ние трябва да се издържаме. Всичко е при нас доброволно, ние сме дружество. Ако няма дружество, няма църква. Трябва да узнаем. Председател съм аз също на църковното настоятелство, от тогава още. И казах, че ще основа хор, който почнах още от началото. За да стане добър певец, трябва години да се учи. Не е лесно. Така че хора се основа тогава и дойде митрополит Антония. Нов вятър дойде в нашата епархия тук. Млад човек, много амбициозен и от началото нямахме възможности финанси. Моето музикално училище е и към църквата. Този адрес е на църквата се води. Това е моята къща, голяма къща. Имаме там музикалното училище, съответно и канцеларията, репетиции, съветите се провеждат там. И така почнахме, но беше събота, след това намерих тази църква, католическа вече, Мария Хил се казваше, в Манхайм, където не дадаха безплатно. Сега сме също тук в Сант Йозеф, безплатно не плащаме нищо. Ток, вода, парно, всичко хората ни дават. Подреждаме си иконите, иконостасите, всичко и след това ги махаме. Оставяме както е било. Така че много труд. И сега сме тук в Сант Йозеф, разкошен храм. Той е като базилика. Той е стар стил строен, огромна църквата. Имаме помещение, което празнуваме и сме много благодарни. И по нареждане на владиката, дядо Антони, трябва да купим църквата, ако ще трябва да търсим. И чакаме католиците да ни продадат една църква. Много бавно се движат, трудно, но другите църкви, всичките църкви в Германия, сме 14 църкви, мисля, които са се купили, са католически църкви. И за мен Светия Дух е тук. Така че изчакахме и още чакаме, но наближава, мисля, края с Божията помощ. Много се молим да купим до година католическа църква, която е тук в центъра на Манхайм. Знаем я коя е, Свети Петър се казва, тя тогава вече се казва Света Петка. И чакаме решението на деканата на католиците от Манхайм. Духовни пастири на църковната ни община в Манхайм през годините са били отец Недялко Калинов от Мюнхен, отец Милчо Маринов от Франкфурт на Майн и други, които пътуват периодично до там, за да отслужват литургия за нашите сънародници в региона. Както при създаването на всяка нова църковна община зад граница, началото не е лесно.
Нашите сънародници се сблъскват с проблеми с намирането на храм, където да извършват своите богослужения, нямат постоянен свещеник, който да служи при тях, но с времето всичко се урежда. След интронизацията на негово високо преосвещенство западно и средноевропейски митрополит Антоний, много организационни и финансови проблеми на общината са решени. Осигурен е храм, осигурени са църковна утвар, богослужебни книги и издания за църковната библиотека, но най-важното – ръкоположен е постоянен енорийски свещеник, който живее в Манхайм със семейството си, работи там, част е от българската църковна община там и вече от години участва активно в нейния живот и богослуженията. Това е отец Васил Бечевски. На 14 октомври 2017 година негово високо преосвещенство митрополит Антоний го ръкополага за свещеник и му възлага да обгрижва духовно нашите сънародници от Манхайм и района, което той прави и до днес. Как идва той в Германия, как Българската православна църковна община в Манхайм му подава ръка в неговата интеграция и как озрява в него идеята да стане български свещеник и от своя страна да поеме грижата за нашите сънародници там, нека чуем от самия отец Васил. През 2012 година, когато дойдохме, всъщност това беше именно чрез църковната община, която, както вие казахте, е била основана през 2009 година. Тогава на нас в този труден момент ръка ни протегна професор Панайотов, който от името на основаната църковна община ни помогна да се установим тук, да си намерим работа, респективно. Вие знаете, че зад граница ние православните свещеници се трудим ежедневно и това беше за нас изключително полезна помощ, да можем да си намерим жилище, респективно да работим и да се интегрираме така възможно най-бързо. Всичко това стана през духовно-социалната помощ на църковната община в град Манхайм, която все още тогава нямаше свой собствен духовник на разположение. А как озря у вас лично идеята да станете български православен свещеник и да поемете духовната грижа за българите, които живеят в Манхайм и района? Знаете ли, вярата всеки един човек си я носи в себе си и бих казал още като дете, в детските си, в юношеските си години, дори още от тогава аз имах връзка с Бог, макар да съм израснал в семейство на битови християни. Дори бих искал да кажа, че за нас, когато бях дете, за майка ми, духовните празници, като Рождество Христово, като Великден, се изразяваха в бодисването на яйца, в печенето на козунаци, но не и в истинската същност на този празник. Но някак си още от дете аз имах тази връзка с Бога, имах тази духовна потребност да се моля, да влизам често в храма. На времето като дете аз спортувах, играех футбол и си спомням, че винаги когато съм ходил на тренировка или на футболните срещи като футболист, като дете и юноша, пътя ми минаваше през кварталния храм, винаги се отбивах на отиване или на връщане и влизах в храма, да постоя малко, да запаля свеж, да се помоля. Чувствах една така душевна радост, едно душевно удовлетворение в себе си. Още като дете. След това, през младежките си години също така, да, вие знаете, човек се увлича по света, забравя за Бога, но дори и тогава винаги съм имал молитва в себе си, винаги душата ми по един или друг начин е търсила общението с Бога. Още когато бях в България, преди да решим да се преместим в Германия, аз имах контакти вече с немалко свещеници от Пловдивската митрополия, най-вече от Асеновград, пътувал съм с тях по поклоннически пътувания и тогава именно чрез това общуване с духовниците се запали в мен тази вяра още повече и аз тогава исках да се запиша да следвам теология. За съжаление, това беше период в моя живот, в който нямаше как да си го позволя и от към финанси, и от към време. И едва когато се установихме тук в Германия и ние с радост узнахме, че тук има православна църковна община, тогава аз си казах, ето, сега може би ще имам време да запиша богословие, да следвам, да бъда полезен на църковната община. А да дойдем точно и на вашият въпрос конкретно.
по обичайен за мен начин, по един чуден начин, човек усеща в себе си Божият позив и това е едно вътрешно усещане, че човек иска да тръгне по пътя на свещенството и то не може да бъде описано с думи. Човек усеща този повик от Бога, има го това чувство на потребност да се тръгне по пътя на духовното, но то не може да бъде изказано с думи. Лично аз много пъти съм отговарял на този въпрос конкретно и винаги отговарям по един и същ начин. Това беше за мен повик от Бога, по чуден начин и аз не мога да изкажа тази вътрешна радост с думи. Тя не може да бъде изказана с думи. Думите на отец Васил допълва професор Панайотов, който разказва за живота в енорията и организацията в църковната ни община, за движещата сила, която сплотява за народниците ни. Ние имаме много активен свещеник. То по наше предложение. Тук не е както в България, но в чужбина ние предлагаме на митрополита свещеник или ако нямаме, той е намерен, но той го вече съответно го благославя и назначава. Но ние имахме 4 свещеника преди това, те бяха временно, докато намерим истинския. Той завърши Шуменския университет, след това Софийския теология, беше ръкоположен преди 8 години тук в Манхайм. Неговата съпруга, презвитерата, тя преподава в моето музикално училище. Благодарение на нейния баща, който е мой приятел, Здравко Попов, беше директор на операта в София, се запознахме и така стига, но всичко това е по Божията воля. Не? Той е много амбициозен, млад, упорит. В интернет пишем всичко. Постоянно се прави реклама. Ние пишем много активно там и по мнението на митрополит Антоний, нашата община е една от водещите в западна европейската епархия. Мен ме наричат локомотив на църквата, защото трябва да има една личност, която да тегли. Аз го правя с него и просто имам тези качества да организирам, да ходя. Тъй, че хората идват тук от целия окръг, огромен. Западно-германския окръг, тук от Рейн, от Карлсруе, от Штутгарт, от Дармштадт, от Баден-Баден, да се черкуват и съответно духовни ценности да обсъдят. Това е кръщанета, венчавки. И трябва да ви кажа, че нашите роми, циганите, са страшно активни. Идват тук, кръщават се хората, дават дарения, защото ние живеем от дарения. И правим големи дарения. Не може без това, ако искаш да бъде на ниво. В България е малко по-друго. Те също правят дарения, но ние се издържаме тук. Съответно, свещеника издържаме и така нататък. Имаме много разходи. И зато и трябва да имаме приходи. Тоест, водим го като фирма. Разбира се, даваме отчет пред финансите, пред съда, всяко едно наше дело, събрание. Събранието е решаващия орган. И съответно настоятелството църковното. И по този начин организираме, пишем постоянно, хората знаят и които ни идват, чуват. Имаме записани към 500 души членове. От тях редовно плащат и над 100 души, плащат редовно членски внос или дарение, а другите, които не плащат, идват съответно тук и правят дарение на всяка служба. Ние събираме дарения, както и в България се правят дарения за църквата. И всичко, което правим под формата на дарение, то е доброволно обаче. Но българите, съм забравил, в България дават. Постоянно за болни деца гледам, постоянно се пише в България, събират помощи. А тук за църквите в България дават. И сега ние като направим кампанията, имаме дарения, които за строеж на нов храм, то се пълни. Така че по този начин се издържаме. А кой се грижи за сайта? Казахте, че сте много активни. Свещеника, отец Васил Бичевски, много работлив. Той си има друга професия, иначе само от нашата заплата не може да живее. Всички свещеници, те получават, разбира се, от България една част, но основно всички работят нещо. Той завърши социални грижи, социален работник, обслужва целия окръг, тук болни българи ходят. Това е вече доброволно. И много добре работим като настоятелство с него. Това е много важно. Когато настоятелството и свещеника са едно. А тъй като всичко, от нула съм почнал всичките, познавам ги и работим много. Младите хора, вижте какво става. Това са мои певци. Разбира се, репетиции постоянно и са много вярващи и активни. Защото човек трябва да жертва от времето си, от желанието. А гласа се оформя. Това вече го мога. Вие ще чуете какво сме направили. Т.е. владиката го казва. Това е един лукс, една църковна община да има хор. Не на всяка България има великолепни църковни хора, но в София.
Те са към 3. Оттам нататък в Пловдив знаем има, в Шумен има така, но всичко се зависи от диригент. Трябва да има диригент да ги основи и свещеника. Това не му е работата, но най-важното. Няма ли любов между нас, което го прави, то се вижда. Любовта трябва да се изгане. Човешката любов. С всичко да се върши с любов, да обичаш хората. Аз, например, нямам врагове. Само защото първо излъчвам любов. Ето, с мистерият на Павел има мои музиканти. Никога не съм имал проблеми с музиканти, с които съм работил в България. Тук разбира се също. Като се видим, още които са останали от мистериите, Янка Връбка, на които и да са от радиото, правим концерти още. Да, най-добри впечатления, защото с любов си гледаме работата. Любовта приема любов. Когато я излъчваш, ти я приемаш обратно. Добрата дума железни врата отваря. Това е. Това съм свикнал да го казвам винаги, тъй че винаги с любов, с внимание, с учтиво, с взаимопомощ много помагаме. Но много хора сме намерили работа. Болниците, хайде да ходим, обгрижваме болни хора, които са пред смъртно легло. Има от тях, те остават тук, които остават. Намираме работа, квартира, парични помощи, даваме храна и така. На всякакви, които не могат да си позволят да починал човек, го транспортираме до България, ние плащаме транспорта, който не е ефтин. Има някой не може, искат да бъдат погребани в България. Помагаме. С дрехи, с много неща помагаме. България също, на болни хора, които са обръщали към нас, сме помагали. Да веселяться небесная, да радуются земная, яко сотвори державу мисею своею Господ, попросметрию сме, первене сметри приз, из чрева ново избави нас и подаде мирови велию милост. Слава Отца и Сина и на Светия Дух, велика умрете беда, тя поборника вселенная, с растотече языки побеждающа, якоже уболие, бо не изложиле си годининю, и на подвиг десновена сотворит Нестора, тако святе Димитрие, Христу Богу молися, даровати нам велию милост, и сега и винаги во веки веков. Амин. Подвигом пустиним просияле си, и на престол первосветителства по достояние бошеле си, от онуду желучами боговедения и добродетели всеко зариле си, и чашу мученичества безкровно отпилале си, и неже престоя престолу горня Иерусалиме Евтимие, моли седящого на нем Христа Бога нашего, о почитающ ты честную память Твою. От ръкополагането на отец Васил за свещеник ежеседмично в Манхайм се извършват богослужения на български език. Както спомена и професор Панайотов, известно време нашите сънародници ползват католическия храм Мария Хилф на адрес Аугуст Бебелштрасе в Манхайм, а сега католическата базилика Свети Йосиф, любезно предоставена им за безвъзмездно ползване от местната католическа епархия. Но как си взаимодейства Българската православна църковна община с католическата църква в града и с католическата общност, нека чуем от самия отец Васил Бечевски. С отворени обятия имаме чудесен диалог с католическата църква. Те са много отворени към нас, много любезни. Изградили сме един доста добър авторитет и, както вие сами се убеждавате,
предоставят на разположение храм, който да го ползваме безвъзмезно в момента. Това е едно голямо облегчение за нас, тъй като ако трябваше да плащаме някъде наем за църква или друго помещение, което да бъде използвано за служби, литургии и така нататък, това ще значително да утежни нашата ситуация. Но ето, вие виждате, имаме зала, социално помещение на разположение, имаме един прекрасен дом за момента, чувстваме се дори като дома си и всичко това се дължи на благоразположението на католическата църковна община. Може да го наречем и братолюбие. Точно така, братолюбие. Вие знаете, ние не сме с тях в литургично общение, но сме в социално общение, много тясно свързани едни с други. И дори си спомням думите, които още когато те ни приеха като любезни домакини, думите, които католическият свещеник отправи към нас на покойния папа Йоан Павел II, казвайки: православната и католическата църква не могат едни без други, особено в Западна Европа, тъй като това е все едно човек да може да живее само с един бял дроб. Той използваше точно, перифразира думите на папа Йоан Павел II, който казва, че православната и католическата църква са като белите дробове в един човешки организъм. Един без друг те не могат. Докато разговарях с отец Васил в канцеларията на църквата Свети Йосиф, там влезе католическия свещеник от този храм, който двете общности споделят, и аз лично се убедих колко уважителни, сърдечни и братски са техните взаимоотношения. За съжаление, научихме, че църквата е в процес на продажба поради затруднение на местната католическа епархия да я поддържа и от началото на следващата година тя ще смени своето предназначение. За жалост, в Западна Европа, земи, в които християнската проповед прониква още в първите векове на християнството, това не е единствения храм, който престава да бъде Божий дом и се превръща в сграда с светско предназначение. Професор Панайотов вярва, че Бог ще промисли с молитвеното застъпничество на Света Петка, българите в Манхайм да се здобият със свой храм, както много други общини в диоцеза на митрополит Антоний. Вярно, че тя ще ни помогне да купим истинска църква, да я направим. Митрополит Антоний ни е обещал дори спонсор, който ще я обзаведе вътре. Ние имаме утвър, тук имаме икони работа, но от друго е стените да се направят. Проблема тук е, че църквите са като паметници на културата и не можеш да ги променеш нищо. Прозорец не можеш да смениш. А вътре, ако сменим, защото трябва да се направи като имам опит от Штутгарт, от Хамбург, от Франкфурт, като тапети. Нямаш право да бойдиш, но можеш да лепиш. Тоест, подвижни трябва да бъдат всички вътре предмети, които са в църква. Това е закон Германия, но няма проблем. Пак става същото. Нямаме тия възможности, които румънската църква направи. Са 500 000 евро. Доброволни пожертвования построиха невероятна църква тук в Манхайм. Събраха се хората. Там вече се православни. Но ние се съобразяваме с законите и с тапети, не се бойди с стените и вече иконостаса. Но тъй като владиката нашия митрополит Антоний е страхотно активен и амбициозен като духовен глава, осигурил не е всичко. Той всяка година някъде купуват. 45 в цялата епархия. Български пъл. Ето в Лондон, например, стана уникално църквата. Вътре я построиха, направиха. Страхотно. Но нашата трябва да стане също много хубава. Съм сигурен, че ще стане с Божията помощ и Света Петка, много се молим на нея, да бди над нас и да ни помага. Попитах отец Васил как се включват нашите сънародници в живота на енорията и кои са най-близките му помощници в църковното дело, и ето какво каза той. Слава Богу, имаме много хора, такива, които радеят да помагат, хора, които дават всичко от себе си, да се развива духовно социалната дейност тук в нашата богоспасяема енория. Разбира се, това са професор Панайотов с църковният хор. Вие сами знаете, за съжаление, все повече и повече, дори в България, в големите градове, макар да живея зад граница, аз съм запознат, все по-трудно се намират певци, много църкви остават буквално само с един човек, който да може да пее някъде. Понякога няма дори един човек, който да пее на литургиите. В това отношение ние сме радостни, тъй като професор Панайотов, въпреки своята преклонна възраст, е много активен, деен, успява да
организира да имаме един наистина прекрасен хор, многолюден, многоброен хор. Отваряме една скоба, че в този хор има германски православен християнин, имаме сирийски православен християнин и те пеят на църковно-славянски. Това е похвално. Също така и подяконите в Манхайм имаме, нека да кажем, една дозина и подякони, слава Богу. Винаги имам на разположение 4 или 5 човека, които да помагат, да съдействат в организацията на църковните празници, понеже имаме общения и с другите православни църкви, с гръцката, румънската, руската църква. Ние сме в постоянно общение, помагаме си с каквото можем, правим съвместни православни концерти и всичко това е за слава Божия така. Но ето, имам на разположение твърде много помощници, пак казвам, най-вече в лицето на подяконите и църковния хор. Слава Тебе, показавшему нам свет, слава вишни Богу и на земли мир, человеце благоволение. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяем Ти ся, славословим Тя, благодарим Тя, великия ради слави Твоя. Господи, Царю Небесний, Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сине единородний, Исусе Христе и Святи Душе, Господи Боже, Агнче Божий, Сине Отеж, земля и грех мира, помилуй нам земля и грехи мира. Прими молитву нашу, седяй одесную Отца, и помилуй нас, яко Ти еси един свят, Ти еси един Господ, Исус Христос во славу Бога Отца. Амин. На всяк ден благословлю Тя и восхвалю имя Твое во веки и век века. Сподоби, Господи, в ден сей, без греха сохранити ся нам. Благословен си, Господи Боже, Отец наши, и хвално и прославлено имя Твое во веки. Амин. Буди, Господи, милост Твоя нас, якоже уповакомня Тя. Благословен си, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен си, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен си, Господи, научи мя оправданием Твоим. Господи, прибежище биле си нам проти род, азре, Господи, помилуй мя, и сели душу мою, яко согреших Тебе. Господи, к Тебе прибегох, научи мя творити волю Твою, яко Ти еси Бог мой, яко у Тебе источник живота, во свете Твоему зрим свет, пробави милост Твою, ведущим Тя. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине и присно, и во веки веков. Амин. Святи безсмертни, помилуй нас. Святи Lord.
Димитър Първанов е един от иподиаконите в храма и е сред най-активните помощници на свещеника в енорията. Той е с семейството си в Германия от 2015 година. Дошъл е в търсене на по-добър живот. Какво е за него православието и какво обединява хората в общността, да чуем от самия него. Църковната община минаха горе-долу 4-5 години, откакто бяхме дошли. И случайно, в последствие моите родители дойдоха тук при нас и майка ми се беше свързала с господин Панайотов, който е основател на църковната общност в град Манхайм. И така чрез него разбрахме, че има православна българска църква и така започнахме да се черкуваме тук в тази енория. От тогава до сега минаха горе-долу 5 години, както се черкуваме. В последствие, понеже бях един от редовните посетители на богослужебни литургии, отец Васил един ден в липсата на иподиакон ме помоли, ако мога да му помагам за богослужение. И така започнах с помощта си към него, след което получих предложение, ако искам да бъда постриган за иподиакон, за което благодаря. И от тогава до ден днешен съм помощник в църквата. В самото начало не разбирах същността на православието и това, че съм православен. Сега в момента, от гледната точка, която познавам и виждам нещата, разбирам, че православието се живее. Не е да се наречеш, че си православен или че идваш от православна държава. Православието, това е дисциплина и начин на живот. Промяната е неимоверна. Днес, особено това, което забелязвам, голяма част от нас хората имаме проблеми с общуването с останалите хора, с комуникациите един с друг. И всеки в този завързан начин на живот и ежедневие търси помощта при лекари, психотерапевти и подобни звена. Затова с скромен опит, който имам, аз това го препоръчвам на доста млади хора и не само млади, на хора, които имат независимо каква нужда и потребност, проблем, здравословен, психически, всичко, което е свързано с нас. Просто като една дълбока терапия за нас пак, защото стигам до извода, че това е първоизточника и това е от което ние, откъсвайки се, почваме да изпитваме различни зависимости или дискомфорти. За мен, може би, това е нашия първоизточник и нашата природа и неотделна част от нашето житие и битие. Намирам в четивата и в писанията, които са писани в книгите, доста отговори, които човечеството все още днес търси и няма правилни или има спорове по някакви въпроси за някакви отговори. Всичко това ни е дадено много преди Христа. И затова казвам, че за мен това са исторически факти, не е измислица. Много хора го приемат като нещо отживяло или морално устаряло или бабешки истории. Това не са бабешки истории, това е самата истина, това е самата история. Ако ние като хора зачеркнем Библията като книга на времето, то значи с такава лека ръка можем да скъсаме историята назад във времето. Затова казвам, че ние просто не познаваме. Аз сега като християнин, православен, казвам, че аз до преди години, преди да се зачеркува, просто ние не сме познавали православието. Ние не сме си познавали религията, не сме познавали историята си. И сме лесно манипулирани от гледна точка на мнения, които се тиражират днес, особено в интернет пространството или в медиите, както всеки си намира своите източници за информация. Но тя е такава историята. Ли я приемаме или не я приемаме. Да бъда честен, от самото начало не разбирах за какво става въпрос и не осъзнавах божествената литургия, не я възприемах и не я осъзнавах така, както сега в момента бих казал, че по друг начин гледам на нещата, защото то учи само единствено на това. Няма едно нещо, за което човек може да се хване и да припознае нещо, което не е съгласен с него. И морално, и човешки. Центърът е Христос. Нас това, което ни обединява и ни събира там, това е Христос и вярата. Независимо свещеника какъв е или настоятелството какво е. Ние отиваме на църква от лична необходимост, лична потребност. Значи ние затова сме немощни и сме в състоянията, в които сме, за да можем да си търпим едни други и да си помагаме и да бъдем помощ на
другия, а не да бъдем осъдителни, да бъдем враждебни едни към други. Тук няма агресия, не се говори за агресия. Много пъти хората казват, ама стига сте с тия ваши правила, ние имаме свободната воля за всичко. Ние можем да правим абсолютно каквото искаме и за цялата тая работа си носим и кръста. Обаче, последствия ние пак не сме съгласни и търсиме вината някъде другаде за нашия кръст, защо бил така или иначе. До голяма степен ние сме определящия фактор в всичкото това за нашето бъдеще и за състоянието, в което се намираме и положението. Ние се бориме с нашите немощи и с нашите страсти, така да кажа, в ежедневието и в бита ни, в живота ни. Те са навсякъде и неминуемо се сблъскваме с тях. Но мисълта ми е следната, че когато се запознаем с православието, то тогава вече на лична основа можем да се съгласиме с това, което е, или просто да го отхвърлиме, но просто да го познаваме, защото ние отхвърляме нещо, което не го познаваме или сме се запознали по неправилен начин, представено ни по неправилен начин. На съвсем други места да търсим извори, от които да пием вода, а ние го имаме. И само единствено трябва да бъдем благодарни за това нещо и пак казвам, апелът ми е да се запознаем, да се информираме правилно и тогава вече на лична основа и лична воля можем да вземем решение дали го припознаваме, дали сме за или сме против. За църковната община в Манхайм и за неговите надежди за бъдещето, нека чуем думите на Георги Мечкарски от София, който ни посрещна в града при нашето пристигане. Аз съм от 2008 година тук и 2008 година дойдохме с съпругата ми. Беше се родила първата ни дъщеря, която беше на по-малко от една годинка. И до ден днешен сме тук цялото семейство. По-късно се здобихме с още една дъщеря, 2011 година. И така до ден днешен всички сме тук. Опитали сме се да ги възпитаме така като православни деца и мисля, че са доста добре възпитани и се надявам да върват по нашите стъпки за напред. Преди около 5 години имах честа на Негово високо преосвещенство митрополит Антоний да ме пострижа в иподиакон в българската църковна община във Франкфурт. И от тогава съм иподиакон в нашата църковна община Света Петка. Но преди това също бях активен член на нашата община. Идвах като мирянин на литургиите и с нашия духовен наставник отец Васил, както и наш приятел, се познаваме от много дълги години. Имах честта да бъда на неговото ръкоположение преди около 8 или 9 години, ще ви излъжа точно, в румънската църква в Манхайм. Преди това дълги години сме приятели, преди неговото ръкоположение. Мисля, че около 15 години вече ни продължава приятелството и искам да му пожелая още дълги години Господ здраве да му дава, да води нашата община така усърдно, да се грижи, да обгрижва както до сега и дай Боже да служим още дълги години заедно. Отец Васил развива така също много социална дейност. Общината чувстваме като семейство, като цяло помага на много хора, да речеме българи в беда, много българи болни, също помага с каквото може, купуват се билети, погребения. Отец Васил обгрижва много болници, също много болни хора, много болни дечица. Постоянно пътува и неговата дейност е неспирна. Каква е вашата надежда по отношение на тази църковна общност? Какво искате да се случи с нея за напред? Дай Боже да се развива все повече, да има повече последователи, повече миряни, повече ръкополагания, дай Боже, и да се здобиеме най-вече с нов храм и очакваме в най-скоро време да се случи. Работи се неспирно по въпроса, но изисква време. Но рано или късно ще се случи. Съпругата на маестор Панайотов Екатерина е с него от самото начало при създаването на общината в Манхайм. Преподава в създаденото от него музикално училище и с радост подкрепя неговите духовни усилия. Църковната община е нейното голямо семейство, с което всяка неделя се участва молитвено в литургията. Искам да ви разкажа много малко за нашата община. Ние живеем чудесно, разбираме се, ние сме всичките християни, помагаме си, както и помагаме на много болни хора, които идват да се лекуват тук в Хайделберг и в Манхайм. И нашата цел е
всички хора да живеят добре, да са приятели, да общуват помежду си и трябва здравето да бъде на първо место за хората. Вие сте и преподавател? Да. Аз съм преподавател в нашето училище и вече съм намалила работата доста, но се радвам, че имаме нови ученици, че хората искат да учат музика, приятно им е и това са нашите задължения, да бъдат хората весели. Всичките живеем много задружно. Най-големият ни празник, това е църковния празник на нашата община Света Петка и аз съм много щастлива, че залата беше препълнена, а и църквата имаше много хора. И задружието, което ние имаме, нека да бъде навсякъде. При учредяването на Българската православна църковна община Света Петка Търновска в Манхайм, нейните основатели изразяват надеждата си тя да послужи за обединение, за единение на българите от югозападната част на Германия. Осъществена ли е днес тази цел? Отговорът ни дава нейният настоящ духовен пастир, отец Васил Бечевски. Смятам, че ние сме като духовна църковна община, като изграден духовно-социален център, който наистина прави така, че да обединява, да събира хората и да ги кара да бъдат щастливи, да се чувстват също така и близо до Бога. Малко или много по този начин да направим така, че да не им липсва толкова и родината, защото вие знаете, в нашата родина е много лесно човек да бъде православен християнин, излизаш от дома си, на 2 пресечки по-надолу е кварталната църква, там е и кварталният свещеник, който ни очаква тук. Говорим за църковни общини в много малко градове. При нас идват хора от 150-160 км, пътуват, за да пристигнат на литургия. От град Зарбрюкен, от Висбаден на повече от 100 км. Зарбрюкен е на 160 км, така че това е наистина нашата спойка. С тези думи на отец Васил Бечевски слагаме точка на днешния ни епизод. В следващия ще продължим разказа ни за Българската православна църковна община в Манхайм. Ще научим как присъства православието по тези земи и какво дава то на нашите сънародници. Бог Господ ти яви се нам, благословен гради во имя Господне. Мост на вярата. Българските православни църковни общини зад граница. Мост на вярата с Александра Карамихалева и Дарина Григорова.